Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, гласувах за така предложената резолюция, защото изпраща силен сигнал към демократичната общност по света. И то е, че никой не заслужава да бъде малтретиран, дискриминиран на база етническа и религиозна принадлежност, цвят на кожата или сексуална ориентация. Хората с еврейски произход са най-изстрадалите в новата история на Европа. И като гражданин на Република България съм истински горд, че моята родина успя да спаси еврейската общност в страната по време на Втората световна война. За съжаление обаче, 72 години по-късно в България се случват събития, които са посегателство върху паметта на жертвите на Холокоста. Преди броени седмици новото българско правителство назначи заместник-министър, който бе уличен със снимка, на която демонстрира нацистки поздрав. Ето е и снимката. Ето още една. Уважаеми колеги, след което вице-премиерът на натовска и европейска България Валери Симеонов отговори, че през 70-те години на миналия век го били завели в лагера Бухенвалд и заяви, цитирам: „Като се замисля, кой знае какви майтапчийски снимки съм си правил и аз. С това майтап не бива. Бия камбаната и призовавам Европа да прояви нулева толерантност към власт, която се гаври с паметта на жертви.“ Благодаря.